Изкуството да бъдеш жена. Загадъчна и незабравима. Романът Смъртоносната точка G ще заинтригува своите читатели чрез невероятната женска чувственост. В свят на мъже с огромна власт и остър ум. На сватбата която една жена може да им дари, ще се окаже неподозирано оръжие. Този еротичен психологически роман разказва историята на Ангела. Ангела претърпява раздяла, в която се оказва заменена от по-разкрепостена в леглото жена. Но преживяната обида разкрива в нея нова и неподозирана личност, заредена с взривоопасна страст. Така Ангела ще се научи как да почини всеки мъж чрез сексуални техники и ласки. И определено няма да се поколебае да го направи. Първата стъпка е тренинг за сексуални техники. А след това жертвите ще станат многобройни, защото мъжете са готови на всичко, за да бъдат с нея. Това е роман комбинация от възбуда и много страст, в който е трудно да се предвиди как ще свърши всичко. Защото любовта не може да бъде посредата. Тя или спасява, или погубва човешките души.